пропускаш обаждания, губиш клиенти, време е да спреш. С Dispatcher Pro клиентите изпращат заявки директно от твоя сайт, денонощно, без регистрация. Слагаш бутон, вградена форма или QR код само с няколко клика. Избираш цвят, форма и надпис. Твоят бранд, твоят стил, твоят портал. Всяка заявка идва с локация, превозно средство и контакт. Още в първата секунда. Ако си на курс или просто заед. Пусни я към платформата Repatrack Pro, служи своята комисионна и не изпускай нито една възможност. Но това е само началото. С Dispatcher Pro създаваш свой собствен QR код. Върху флаер, визитка, стикер или пост във Facebook или реклама в Google. Избираш дизайн, фон и цветове. Брандираш със своето лого. Изпипваш всеки детайл, размерите, фона. Пълен контрол върху визията. Принтираш, залепяш, споделяш. Клиентът сканира и заявката е при теб. Повече заявки, повече клиенти, печалби от следващо ниво.